Ето, пичове, днес ще видите как може да се направи домашно вино. Трябва ви тази машина тук, касети с грозде и гроздето го сипвате вътре. И после го въртите и гроздето влиза ето там вътре. После попада ето тук долу с дръжките. После гроздето слиза ето там долу. Така. То се пълни. Дори и сок слиза. Сипвате още. Докато не се напълни долу. Това е лиген. Но да ви кажа, докато не се напълни много. Да. Сега слагаме грозде още. И после, когато е готово, го слагате ето тук вътре. Където има още много друго грозде. И дръжките излизат ето тук. После дръжките ги взимаш, ги слагаш в отделни касетки. В момента имаме две. Сипваме още грозде. Да видим дали е пълно. Не, има още малко. Шумна работа. И не е лесна. Да. И се повтаря, докато не ви свърши цялото грозде. Да, айде да ви кажем чао.